Деянията на апостолите, 11 глава. И апостолите, и братята, които бяха в Юдея, чуха, че язичниците приели Божието Слово. И когато Петър влезе в Йерусалим, онези, които бяха от обрязаните, го укоряваха, като казваха: при необрязани човеци си влизал и си ял с тях. А Петър започна и им изложи подред станалото, като им каза: аз бях в молитва в град Йопия и отнесен духом видях видение. Един съд, като голямо платнище, слизаше, спускано за четирите краища от небето, и стигна дори до мене. В него, като се вгледах и разсъждавах, видях земните четири краки, зверове и влечуги и небесни птици. Чух още и глас, който ми каза: стани, Петре, заколи и яш. Но аз казах: в никакъв случай, Господи, защото никога не е влизало в устата ми нещо мръсно или нечисто. Обаче отново глас от небето отвърна: което Бог е очистил, ти не го смятай за мръсно. Това стана три пъти, след което всичко се отдръпна пак на небето. И ето, в същия час, трима човеци, изпратени от Цезарея до мене, пристигнаха пред къщата, в която бяхме. И духът ми каза да отида с тях и никак да не правя разлика между човеците. А с мене дойдоха и тези шестима братя и влязохме в къщата на човека. И той ни разказа как видял ангела да стои в къщата му и да казва: прати хора в Йопия да повикат Симон, когато наричат Петър. Той ще ти каже думи, чрез които ще се спасиш ти и целият ти дом. И когато започнах да говоря, Святия Дух слезе на тях, както и на нас отначало. Тогава си спомних думите на Господа, как каза: Йоан е кръщавал с вода, а вие ще бъдете кръстени със Святия Дух. И така, ако Бог даде същия дар и на тях, когато повярваха в Господ Исус Христос, както и на нас, кой бях аз, че да попреча на Бога? Като чуха това, те престанаха да възразяват и славеха Бога, като казваха: и на езичниците Бог даде покаяние за живот. А в онези дни, разпръснатите от гонението, което стана при убийството на Стефан, пътуваха до Финикия, Кипър и Антиохия, като на никой друг не възвестяваха Словото, освен на юдеите. Обаче между тях имаше някои кипърци и киринейци, които като пристигнаха в Антиохия, говореха и на гърците, като благовестяваха Господ Исус. Господнята ръка беше с тях, и голям брой хора повярваха и се обърнаха към Господа. И стигна известие за тях до ушите на църквата в Йерусалим. И те изпратиха Варнава в Антиохия, който като дойде и видя делото на Божията благодат, зарадва се и увещаваше всички да постоянстват в Господа с непоколебимо сърце. Понеже той беше добър човек, пълен със Святия Дух и звяра, и значително множество се прибави към Господа. Тогава той отиде в Тарс да търси Савел. И като го намери, доведе го в Антиохия, и като се събираха в църквата цяла година, получаваха значително множество. И първо в Антиохия учениците се нарекоха християни. И през тези дни слязоха пророци от Йерусалим в Антиохия. Един от които на име Агав стана и обяви чрез духа, че ще настане голям глад по цялата земя, какъвто и стана в дните на Клавдии.
Затова учениците наредиха да изпратят всеки според състоянието си помощ на братята, които живееха в Юдея, което и направиха, и я изпратиха до презвитерите чрез ръката на Варнава и Савел. Деянията на апостолите, 12 глава. Около това време цар Ирод сложи ръка на някой от църквата, за да им стори зло. Уби с меч Йоановия брат Яков. И като видя, че това се понрави на юдеите, той освен това хвана и Петър. Това беше през дните на безквасните хлябове. И като го задържа, хвърли го в тъмница и го предаде на 4 войници да го пазят, с намерение да го изведе пред народа след Пасхата. И така, те пазеха Петър в тъмницата, а църквата принасяше пред Бога усърдна молитва за него. През същата нощ, когато Ирод щеше да го изведе, Петър спеше между двама войници, окован с 2 вериги, и стражари пред вратата охраняваха тъмницата. И ето, един ангел от Господа застана до него и светлина осия килията, и като побутна Петър по ребрата, разбуди го и му каза: «Ставай, бързо!» И веригите паднаха от ръцете му. Ангелът му каза: «Опаши се и обуй сандалите си!» И той направи така. Тогава му каза: «Облечи дрехата си и ела след мен». И Петър излезе и го следваше, без да знае, че извършеното от ангела е действителност, а си мислеше, че вижда видение. А като преминаха първата и втората стража, дойдоха до желязната порта, която води в града, и тя им се отвори сама. И като излязоха през нея, изминаха една улица и ангелът веднага се оттегли от него. А Петър, когато дойде на себе си, каза: «Сега наистина зная, че Господ изпрати ангела си и ме избави от ръката на Ирод и от всичко, което юдейският народ очакваше». И като поразмисли, дойде при къщата на Мария, майката на Йоан, когото наричаха Марк, където бяха събрани мнозина да се молят. Когато похлопа на вратичката в портата, една слугиня на име Рода излезе да разбере кой е. И щом позна гласа на Петър, от радост не отвори портата, а се завтече и извести, че Петър стои пред портата. А те и казаха: «Ти си луда!» Но тя настояваше, че това, което им казва, е вярно. Тогава и казаха: «Това е неговият ангел!» А Петър продължаваше да хлопа. И като отвориха, видяха го и се смаяха, а той им помаха с ръка да мълчат и им разказа как го изведе Господ от тъмницата. И като им каза: «Известете за това на Яков и братята», излезе и отиде на друго място. А като се съмна,
сред войниците настана немалък смут. Какво ли се е случило с Петър? А Ирод, като го потърси и не го намери, разпита стражарите и заповяда да бъдат предадени на смърт. И слезе от Юдея в Цезарея и там живееше. А Ирод беше много разгневен от тирците и сидонците. И те дойдоха заедно при него, и като спечелиха на своя страна власт, който се грижеше за царските покои, молеха за помирение, защото тяхната област се изхранваше от царската. И в един определен ден Ирод, облечен в царски одежди, седна на престола и държа реч пред тях, а народът извика: Глас Божий, а не човешки! И понеже не въздаде слава на Бога, в същия миг един ангел от Господа го порази и беше изяден от червеи и умря. А Божието слово нарастваше и се разпространяваше. И Варнава и Савел, като свършиха службата си, се върнаха от Йерусалим в Антиохия и взеха със себе си Йоан, когото наричаха Марк. Деянията на апостолите, 13 глава. А в Антиохийската църква имаше пророци и учители. Варнава, Симеон, наречен Нигер, киринеецът Луций, Манаин, който беше възпитан заедно с четвъртовластника Ирод, и Савел. И като служеха на Господа и постеха, Святият Дух каза: Отделете ми Варнава и Савел за работата, на която съм ги призовал. Тогава, като постиха и се помолиха, положиха ръце на тях и ги изпратиха. И така, те, изпратени от Святия Дух, слязоха в Селевкия и оттам отплаваха за Кипър. И когато бяха в Саламин, проповядваха Божието Слово в юдейските синагоги и имаха Йоан за свой прислужник. И като преминаха целия остров до Пафос, намериха някой си магьосник, лъжепророк, юдеин на име Вариисус, който беше с управителя Сергий Павел, един разумен човек. Той последният повика Варнава и Савел и поиска да чуе Божието Слово. Но магьосникът Елима, защото така се превежда името му, им се противеше и се стараеше да отвърне управителя от вярата. Но Савел, който се наричаше и Павел, изпълнен със Святия Дух, се вгледа в него и каза: О ти, пълен с всякакво коварство и с всякакво лукавство, сине дяволски, враг на всичко, което е право, няма ли да престанеш да изкривяваш правите пътища на Господа? И сега ето, Господнята ръка е върху тебе. Ти ще ослепееш и няма да виждаш слънцето за известно време. И в същия миг падна върху него тъма и мрак, и той се луташе, като търсеше някой да го води за ръка. Тогава управителят, като видя станалото, повярва, смаян от Господнето учение. А Павел и спътниците му, като отплаваха от Пафос, дойдоха в Перга Памфлийска, а Йоан се отдели от тях и се върна в Йерусалим. А те тръгнаха от Перга и пристигнаха в Антиохия Писидийска. И в съботния ден влязоха в синагогата и седнаха. И след прочитането на закона и пророците, началниците на синагогата пратиха до тях да им кажат: Братя, ако имате някоя увещателна дума за народа, кажете. Така Павел стана, помаха с ръка и каза: Израелтяни, и вие, които се боите от Бога, слушайте! Бог на този израелски народ избра бащите ни и издигна народа, когато престояваха в египетската земя, и с издигната ръка ги изведе от нея. И за около 40 години ги води и храни в пустинята. И като изтреби 7 народа в Ханаанската земя, раздели им тяхната земя, за да им бъде наследство за около 450 години. След това им даваше съдии до пророк Самуил. После поискаха цар, и Бог им даде Саул, сина на Кис,
мъж от Вениаминовото племе, за 40 години. И него като отстрани, издигна им за цар Давид, за когото свидетелства, като каза: «Намерих Давид, Есеевия син, човек според сърцето ми, който ще изпълни цялата ми воля». От неговото потомство Бог според обещанието си издигна на Израел Спасител, Исус. След като Йоан преди неговото идване беше проповядвал кръщението за покаяние на целия Израелев народ. И като свършваше попрището си, Йоан казваше: «Кой си мислите, че съм аз? Не съм онзи, когото очаквате, но ето, след мен иде един, на когото не съм достоен да развържа обувките на нозете. Братя, синове от Аврамовия род и онези между вас, които се боят от Бога, на нас бе изпратена веста за това спасение. Защото жителите на Йерусалим и техните началници, като не го познаха, а без да разберат пророческите думи, които се прочитат всяка събота, ги изпълниха, като го осъдиха. Без да намерят в него нищо достойно за смърт, те настояваха пред Пилат да го погуби. И когато изпълниха всичко, което беше писано за него, го снеха от дървото и го положиха в гроб. Но Бог го възкреси от мъртвите. И той в продължение на много дни се явяваше на тези, които бяха дошли с него от Галилея в Йерусалим, които сега са свидетели за него пред народа. И ние ви донесохме блага вест за обещанието, дадено на бащите ни, че Бог го изпълни спрямо техните деца, като възкреси Исус, както е писано и във втория псалом: «Ти си мой син, аз днес те родих». А че го е възкресил от мъртвите, за да не се връща никога повече в тление, казва така: «Ще ви дам верните милости, обещани на Давид». Защото и в друг псалом казва: «Няма да оставиш твоя светия да види тление». Защото Давид, след като беше послужил на Божието намерение в своето поколение, заспа и бе положен при бащите си и видя тление. А този, когото Бог възкреси, не видя тление. И така, братя, нека ви бъде известно, че чрез него се проповядва на вас прощение на греховете. И че всеки, който вярва, се оправдава чрез него от всичко, от което не сте могли да се оправдаете чрез Мойсеевия закон. Затова внимавайте, да не би да ви постигне казаното от пророците: «Погледнете презрителни, изумете се и погинете, защото аз ще извърша едно дело във вашите дни. Дело, което никак няма да повярвате, дори да ви го разкаже някой». Когато си излизаха от юдейската синагога, езичниците ги молиха да им се проповядват тези думи и следващата събота. И когато се разотиде синагогата, мнозина от юдеите и от благочестивите прозелити тръгнаха след Павел и Варнава, които, като беседваха с тях, ги увещаваха да постоянстват в Божията благодат. На следващата събота се събра почти целият град да чуе Божието слово. А юдеите, като видяха множествата, се изпълниха с завист, опровергаваха това, което говореше Павел, и хулеха. Но Павел и Варнава говориха дразновено и казаха: «Нужно беше да се проповядва първо на вас Божието слово. Но понеже го отхвърляте и смятате себе си недостойни за вечния живот, ето, обръщаме се към езичниците. Защото така ни заповяда Господ, като каза: „Поставихте за светлина на народите, за да бъдеш за спасение до края на земята“. И езичниците, като слушаха това, се радваха и славеха Божието учение и повярваха всички, които бяха отредени за вечния живот. И Господнето учение се разпространяваше по цялата тази страна, а юдеите подбудиха набожните високопоставени жени и градските първенци
и като повдигнаха гонение против Павел и Варнава, ги изгониха от пределите си. А те отърсиха против тях праха от краката си и дойдоха в Икония, а учениците се изпълниха с радост и със Святия Дух. Деянията на апостолите, 14 глава. А в Икония те влязоха заедно в юдейската синагога и така говориха, че повярваха голямо множество юдеи и гърци, а непокорните на Божието учение юдеи подбудиха и раздразниха духовете на езичниците против братята. Но те останаха там доста време и дразновено говореха за Господа, който свидетелстваше за словото на своята благодат, като даваше да стават знамения и чудеса чрез техните ръце. И множеството в града се раздвои. Едни бяха с юдеите, други с апостолите. И когато се породи стремеж в езичниците и юдеите с началниците им да ги опозорят и да ги убият с камъни, те научиха и избягаха в ликаонските градове Листра и Дервия и в околните им места, и там проповядваха благовестието. А в Листра седеше някой си човек, немощен в краката, куц по рождение, който никога не беше ходил. Той слушаше Павел, като говореше. А Павел, като се взря в него и видя, че има вяра да бъде изцелен, каза със силен глас: «Стани на краката си!» И той скочи и ходеше. А народът, като видя какво извърши Павел, извика със силен глас, като казваше на ликаонски: «Боговете, оприличени на човеци, са слезли при нас!» И наричаха Варнава Зевс, а Павел Хермес, понеже той беше главният говорител. И жрецът при Зевсовото капище, което беше пред града, доведе телета и донесе венци при портите, и заедно с народа се канеше да принесе жертва. Като чуха това, апостолите Варнава и Павел раздраха дрехите си, скочиха всред народа и извикаха: «О мъже, защо правите това?» И ние сме човеци със същото естество като вас. И ви благовестяваме да се обърнете от тези суети към живия Бог, който е направил небето, земята, морето и всичко, което има в тях. Който през миналите поколения е оставял всички народи да ходят по своите пътища, макар и да не е преставал да свидетелства за себе си, като е правил добрини и ви е давал от небето дъждове и плодоносни времена, и е пълнил сърцата ви с храна и веселба. И
И като казаха това, те едва възпряха множествата да не им принасят жертва. Между това дойдоха юдеи от Антиохия и Икония, които убедиха народа. И като пребиха Павел с камъни, извлякоха го извън града, като мислеха, че е умрял. А когато учениците още стояха около него, той стана и влезе в града. И на сутринта отиде с Варнава в Дервия. И след като проповядваха благовестието в този град и придобиха много ученици, върнаха се в Листра, Икония и Антиохия и утвърждаваха душите на учениците, като ги увещаваха да постоянстват във вярата и ги учеха, че през много скърби трябва да влезем в Божието царство. И след като им ръкоположиха презвитери във всяка църква и се помолиха с пост, препоръчаха ги на Господа, в когото бяха повярвали. И като минаха през Писидия, дойдоха в Памфилия и проповядваха учението в Перга и слязоха в Аталия. Оттам отплаваха за Антиохия, откъдето бяха препоръчани на Божията благодат за делото, което бяха извършили. И като пристигнаха и събраха църквата, те разказаха всичко, което Бог беше извършил чрез тях и как беше отворил врата за езичниците, за да повярват, и прекараха там доста време с учениците си. Деянията на апостолите, 15 глава. И някои слязоха от Юдея и учеха братята, като казваха: ако не се обрежете според Моисеевия обряд, не можете да се спасите. И така, като се получиха немалко противоречия и спорове между тях и Павел и Варнава, братята наредиха Павел и Варнава и някои други от тях да отидат по този въпрос в Йерусалим при апостолите и презвитерите. И те, изпратени от църквата, минаваха през Финикия и през Самария, като разказваха за обращението на езичниците и доставяха голяма радост на всички братя. А като стигнаха в Йерусалим, бяха приети от църквата и от апостолите и презвитерите и разказваха всичко, което беше извършил Бог чрез тях. Но някои от повярвалите сред фарисейската секта станаха и казаха: нужно е да се обрязват езичниците и да им се заръча да пазят Моисеевия закон. Тогава апостолите и презвитерите се събраха да разискват този въпрос. И след много разисквания, Петър стана и им каза: братя, вие знаете, че в първите дни Бог избра между вас мене, така че езичниците чрез моите уста да чуят евангелското учение и да повярват. И сърцеведецът Бог им засвидетелства своята милост, като даде и на тях Святия Дух, както и на нас, и не направи никаква разлика между нас и тях, като очисти сърцата им чрез вяра. Ако е тъй, сега защо изпитвате Бога, за да налагате на шията на учениците хомот, който нито бащите ни, нито ние можем да носим? Но ние вярваме, че ще се спасим чрез благодатта на Господ Исус, също както и те. Тогава цялото множество млъкна и слушаше Варнава и Павел да разказват какви знамения и чудеса Бог беше извършил чрез тях
между езичниците. И след като те свършиха да говорят, Яков взе думата и каза: Брате, послушайте мене. Симон обясни как Бог най-напред посети езичниците, за да вземе измежду тях хора за своето име. Това е в съгласие и с думите на пророците, както е писано. След това ще се върна и пак ще издигна падналата Давидова скиния и ще съградя наново развалините й и ще я изправя, за да потърсят Господа останалите от човеците и всичките народи, които се наричат с името ми, казва Господ, който прави това да е известно от века. Затова аз съм на мнение да не отекчаваме тези от езичниците, които се обръщат към Бога, а да им пишем да се въздържат от оскверняване чрез идоли, чрез блудство и чрез яденето на удушени животни и кръв. Защото още от старо време по всички градове е имало такива, които са проповядвали Моисеевия закон, който се прочита всяка събота в синагогите. Тогава апостолите и презвитерите с цялата църква намериха за добре да изберат помежду си мъже и да ги пратят в Антиохия с Павел и Варнава, а именно Юда, наречен Варсава, и Сила, изтъкнати между братята. И им писаха по тях следното. От апостолите и по-старите братя, поздрав до братята, които са от езичниците в Антиохия, Сирия и Киликия. Понеже чухме, че някои, които са излезли от нас, са ви смутили с думите си и са разстроили душите ви, като ви казват да се обрязвате и да пазите закона, без да са приели заповед от нас. То ние, като дойдохме до единодушие, намерихме за добре да изберем мъже и да ги пратим до вас заедно с любимите ни Варнава и Павел, човеци, които изложиха живота си на опасност за името на нашия Господ Исус Христос. И така изпращаме Юда и Сила да ви съобщят и те устно същите неща. Защото се видя добре на Святия Дух и на нас да не ви налагаме никое друго бреме, освен следните необходими неща. Да се въздържате от ядене на идоложертвено, кръв и удушени животни, също и от блудство, от които ако се пазите, ще направите добре. Здравейте! И така, изпратените слязоха в Антиохия и като събраха всички вярващи, дадоха им посланието. И те, като го прочетоха, зарадваха се за успокоението, което им даваше. А Юда и Сила, които бяха и сами пророци, увещаваха братята с много думи и ги утвърдиха. И след като престояха там известно време, братята ги оставиха с мир да се върнат при онези, които ги бяха изпратили. Но Сила намери за добре да остане още там, а Павел и Варнава останаха в Антиохия и заедно с мнозина други поучаваха и проповядваха Господнето учение. А след няколко дни Павел каза на Варнава: Да се върнем сега по всички градове, където сме проповядвали Господнето учение и да нагледаме как са братята. И Варнава беше на мнение да вземат със себе си Йоан, наречен Марк, а Павел не намираше за добре да вземат със себе си този, който се беше отделил от тях още от Памфилия и не отиде с тях на делото. И така възникна разпра помежду им, така че те се отделиха един от друг, и Варнава взе Марк и отплаваха за Кипър, а Павел си избра Сила и тръгна препоръчан от братята на Господнята благодат. И минаваше през Сирия и Киликия и утвърждаваше църквите. Деянията на апостолите, 16 глава. После пристигна и в Дервия и Листра, и ето там имаше един ученик на име Тимотей, син на една повярвала еврейка, а баща му беше грък. Този ученик имаше характер, одобрен от братята в Листра и Икония. Него Павел пожела да води със себе си, затова го взе и го обряза заради юдеите, които бяха по онези места, понеже всички знаеха, че баща му беше грък. И като ходиха по градовете, предаваха им наредбите, определени от апостолите и презвитерите в Йерусалим, за да ги пазят. Така църквите се утвърждаваха във вярата и от ден на ден се умножаваха числено. И апостолите преминаха Фригийската и Галатийската земя, като им бе забранено от Святия Дух да проповядват Словото в Азия. И като дойдоха до Мизия, опитаха се да отидат в Витиния, но Исусовия Дух не им позволи. И така,
като отминаха Мизия, слязоха в Троада. А през нощта на Павел се яви видение. Един македонец стоеше и му се молеше: Ела в Македония и ни помогни. И като видя видението, веднага потърсихме случай да отидем в Македония, като дойдохме до заключение, че Бог ни призовава да проповядваме благовестието на тях. И така, като отплавахме от Троада, отправихме се право към Самотраки, а на следващия ден към Неапол, а оттам към Филипи, който е главният град на онази част от Македония и римска колония. В този град престояхме няколко дни. А в събота излязохме вън от портата край една река, където предполагахме, че става молитва. И седнахме и говорихме на събраните там жени. И някоя си богобоязлива жена на име Лидия от град Тиатир, продавачка на морави платове, слушаше и Господ отвори сърцето й да внимава в това, което Павел говореше. И като се кръсти тя и дома ти, ни помоли: Ако ме признавате за вярна на Господа, влезте в къщата ми и останете. И ни принуди. И един ден, като отивахме на молитвеното място, срещна ни една слугиня, която имаше предсказвателен дух и чрез врачуването си носеше голяма печалба на господарите си. Тя вървеше след Павел и нас и викаше: Тези човеци са слуги на Всевишния Бог, които ви проповядват път за спасение. Това тя правеше много дни наред, а понеже твърде дотегна на Павел, той се обърна и каза на духа: Заповядвам ти в името на Исус Христос да излезеш от нея. И излезе в същия час. А когато господарите й видяха, че излезе и надеждата им за печалба, хванаха Павел и Сила и ги завлякоха на пазара пред началниците. И като ги изведоха при градските съдии, казаха: Тези човеци са юдеи и смущават града ни, като проповядват обичай, които на нас като римляни не е позволено да приемаме или да пазим. Тогава тълпата вкупом се надигна против тях. Градските съдии им разкъсаха дрехите и заповядаха да ги бият стояги. И като ги биха много, хвърлиха ги в тъмница и заповядаха на началника на тъмницата да ги пази здраво. А той, като получи такава заповед, ги хвърли в по-вътрешната тъмница и стегна добре краката им в клада. Но посред нощ, когато Павел и Сила се молеха с химни на Бога, а затворниците ги слушаха,
Внезапно стана голям трус, така че основите на тъмницата се поклатиха и веднага всички врати се отвориха и оковите на всички се развързаха. И началникът, когато се събуди и видя тъмничните врати отворени, измъкна меча си и щеше да се убие, като мислеше, че затворниците са избягали. Но Павел извика със силен глас и каза: «Не дей прави никакво зло на себе си, защото всички сме тук». Тогава началникът поиска светило, скочи вътре и разтреперан падна пред Павел и Сила. И ги изведе навън и каза: «Господа, какво трябва да направя, за да се спася?» А те казаха: «Повярвай в Господ Исус Христос и ще се спасиш. Ти и думат ти». И говориха Господнето учение на него и на всички, които бяха в дома му. И той ги взе в същия час през нощта и им изми раните. И незабавно се кръстиха той и домашните му. И като ги заведе в къщата си, сложи им трапеза и повярвал в Бога, зарадва се с целия си дом. А когато се разсъмна, градските съдии пратиха палачите да кажат: «Пусни онези човеци!» И началникът съобщи думите на Павел, като каза: «Градските съдии са пратили да ви пуснем. Затова сега излезте и си идете с мир». Но Павел им каза: «Биха ни публично, без да сме били осъдени, нас, които сме римляни, и ни хвърлиха в тъмница, и сега тайно ли ни извеждат?» «Така не става. Но те нека дойдат и ни изведат». И палачите съобщиха тези думи на градските съдии, а те като чуха, че са римляни, се оплашиха. И дойдоха и ги помолиха да бъдат снисходителни, и като ги изведоха, поканиха ги да си отидат от града. А те като излязоха от тъмницата, влязоха у Лидия, и като си видяха с братята, увещаха ги и си заминаха. Деянията на апостолите, 17 глава. И като минаха през Амфипол и Аполония, пристигнаха в Солун, където имаше юдейска синагога. И по обичая си, Павел влезе при тях и три съботи наред разискваше с тях от писанията, като им поясняваше и доказваше, че Христос трябваше да пострада и да възкръсне от мъртвите, и че този Исус, каза той, когото аз ви проповядвам, е Христос. И някои от тях се убедиха, че това е истината, и се присъединиха към Павел и Сила, така също голямо множество от набожните гърци и немалко от видните жени. Но юдеите, подбудени от завист, взеха със себе си неколци на лоши мъже от мързеливците по пазара и като събраха тълпа, размиряваха града. И нападнаха Ясоновата къща, като търсеха Павел и Сила, за да ги изведат пред народа. Но като не ги намериха, завлякоха Ясон и някои от братята пред градоначалниците и викаха: «Тези, които размириха света, дойдоха и тук, и Ясон ги е приел, и те всички действат против указите на Цезаря, като казват, че имало друг цар. Исус». И народът, и градоначалниците, като чуха това, се смутиха, но когато взеха поръчителство от Ясон и от другите, ги пуснаха. А братята незабавно изпратиха Павел и Сила през нощта в Берия,
и те като стигнаха там, отидоха в юдейската синагога. И беряните бяха по-благородни от солунците, защото приеха учението без всякакъв предразсъдък и всеки ден изследваха писанията, да видят дали това е вярно. И така, мнозина от тях повярваха, и от почитаемите гъркини, и немалко от мъжете. Но солунските юдеи, като разбраха, че и в Берия се проповядва от Павел Божието учение, дойдоха и там и подбудиха и смутиха народа. Тогава братята веднага изпратиха Павел да отиде към морето, а Сила и Тимотей останаха още там. А онези, които придружаваха Павел, го заведоха до Атина, и като получиха от него заповед до Сила и Тимотей да дойдат колкото се може по-скоро при него, си заминаха. А докато Павел ги чакаше в Атина, духът му се възмущаваше дълбоко, като гледаше града пълен с идоли. И така разискваше в синагогата с юдеите и с набожните и по пазара всеки ден с онези, които се случеше да среща. Също и някои от епикурейските и стоическите философи се препираха с него, и едни казаха: «Какво иска да каже този празнословец?» А други: «Вижда се, че е проповедник на чужди богове», защото проповядваше Исус и Възкресението. И така взеха и го заведоха в Ареопага, като казаха: «Можем ли да знаем какво е това ново учение, което ти проповядваш? Защото донасяш нещо странно до ушите ни. Затова бихме искали да узнаем какво е то». А всички атиняни и чужденци, които живееха там, не си прекарваха времето с нищо друго, освен да разказват или да слушат нещо по-ново. И така Павел застана насред Ареопага и каза: «Атиняни, по всичко виждам, че сте много набожни. Защото като минавах и разглеждах предметите, на които се кланяте, намерих и един жертвеник, на който беше написано: „На непознатия Бог“. Тъкмо онзи, на когото се кланяте, без да го познавате, ви проповядвам аз. Бог, който е направил света и всичко, което е в него, като е господар на небето и на земята, не обитава в ръкотворни храмове, нито самопотребни служения от човешки ръце, като че ли има нужда от нещо, понеже Той сам дава на всички и живот, и дишане, и всичко. Направил е от една кръв всички човешки народи да живеят по цялото лице на земята, като им е определил от напред положени времена и пределите на заселищата им, за да търсят Бога, та дано някак биха го попипали и намерили, макар че Той не е далеч от всеки един от нас. Защото в Него живеем, движим се и съществуваме, както и някои от вашите поети са казали, защото дори Негов род сме. И така, като сме Божий род, не бива да мислим, че божеството е подобно на злато или на сребро, или на камък, изработен с човешко изкуство и по човешки замисъл. А Бог, без да държи сметка за времената на невежеството, сега заповядва на всички човеци навсякъде да се покаят, защото е назначил ден, когато ще съди света справедливо, чрез човека, когото е определил, за което и е дал уверение на всички, като го е възкресил от мъртвите. А като чуха за възкресението на мъртвите, едни се подиграваха, а други казаха: «За този предмет пак ще те слушаме». И така Павел си излезе измежду тях, а някои мъже се присъединиха към него и повярваха, между които бяха Дионисий Ареопагит и една жена на име Дамар, и други с тях. Деянията на апостолите, 18 глава. След това Павел тръгна от Атина и дойде в Коринт, където намери един юдеин на име Акила, роден в Понт и неотдавна пристигнал от Италия с жена си Прискила, защото Клавдий беше заповядал всички юдеи да напуснат Рим.
и Павел дойде при тях. И понеже имаше същото занятие, седеше от тях и работеха, защото занятието им беше да правят шатри. И всяка събота той разискваше в синагогата с юдеи и гърци и се стараеше да ги убеждава. А когато Сила и Тимотей слязоха от Македония, Павел беше принуждаван от своя дух да свидетелства на юдеите, че Исус е Христос. Но понеже и те се противяха и хулеха, той отърси дрехите си и каза: «Кръвта ви да бъде на главите ви. Аз съм чист от нея. От сега нататък ще отивам между езичниците». И като се премести оттам, дойде в дома на някого си на име Тит Юст, който се кланяше на Бога и чиято къща беше до синагогата. А Крисп, началникът на синагогата, повярва в Господа с целия си дом, и мнозина от коринтияните, като слушаха, вярваха и се кръщаваха. И Господ каза на Павел нощем във видение: «Не бой се, но говори и не млъквай, защото аз съм с теб и никой няма да те нападне и да ти стори зло, защото имам много хора в този град». И той преседя там година и 6 месеца и ги поучаваше в Божието Слово. А когато Галион беше управител в Ахая, юдеите се вдигнаха единодушно против Павел, доведоха го пред съдилището и казаха: «Този убеждава човеците да се кланят на Бога противно на закона». Но когато Павел щеше да отвори уста, Галион каза на юдеите: «Ако беше въпрос за някоя неправда или грозно злодеяние, о, юдеи, разбира се, би трябвало да ви търпя. Но ако въпросите са за учение, за имена и за вашия закон, гледайте си сами». Аз не искам да съм съдия на такива работи. И ги изпъди от съдилището. Тогава те всички хванаха началника на синагогата с Остен и го биха пред съдилището. Но Галион не искаше и да знае за това. А Павел, след като престоя там още доста време, се прости с братята и отплава за Сирия, и с него Прискила и Акила, като си устрига главата в Кенхрея, защото имаше оброк. Като стигнаха в Ефес, той ги остави там, а сам влезе в синагогата и разискваше с юдеите. А когато го замолиха да поседи повечко време, той не склони, но се прости с тях и каза: «Ако е Божията воля, пак ще се върна при вас». И отплава от Ефес, и като слезе в Цезарея, отиде в Йерусалим и поздрави църквата, и после слезе в Антиохия. И като поседя там известно време, излезе и обикаляше насред областта Галатия и Фригия и утвърждаваше всички ученици. А някой си юдеин на име Аполос, роден в Александрия, човек учен и силен в писанията, дойде в Ефес. Той беше наставен в Господния път и като беше усърден по дух, говореше и поучаваше прилежно за Исус, но познаваше само Йоановото кръщение. Той започна да говори дързостно в синагогата, но Прискила и Акила, като го чуха, прибраха го и му изложиха по-точно Божия път. И когато той се канеше да замине за Ахая, братята го насърчиха и писаха до учениците да го приемат, и той, като дойде, помогна много на повярвалите чрез благодатта, защото силно опровергаваше юдеите, и то публично, като доказваше от писанието, че Исус е Христос. Деянията на апостолите, 19 глава. А когато Аполос беше в Коринт, Павел, след като беше минал през горните страни, дойде в Ефес, където намери някои ученици, и им каза:
приехте ли Святия Дух, като повярвахте? А те му отговориха. Даже не сме чули дали има Свят Дух. И каза: а в какво се кръстихте? А те отвърнаха: в Йоановото кръщение. А Павел каза: Йоан е кръщавал с кръщението на покаяние, като е казвал на народа да вярва в този, който щеше да дойде след него, т.е. в Исус. И като чуха това, кръстиха се в името на Господ Исус. И когато Павел положи ръце на тях, Святият Дух слезе на тях и говореха други езици и пророкуваха. А те всички бяха около 12 мъже, и той влезе в синагогата, където говореше дързостно, и в разстояние на 3 месеца разискваше с хората и ги увещаваше за неща, които се отнасяха до Божието царство. А понеже някои се закоравяваха и не вярваха, но злословеха учението пред народа, той се оттегли от тях и отдели учениците, и всеки ден разискваше в училището на Тирана. И това продължи 2 години, така че всички, които живееха в Азия, и юдеи, и гърци, чуха Господнето учение. При това Бог вършеше особени велики дела чрез ръцете на Павел, дотолкова, че когато носеха на болните кърпи или престилки от неговото тяло, болестите изчезваха от тях, и злите духове излизаха от тях. А някои от юдейските странстващи заклинатели предприеха да произнасят името на Господ Исус над тези, които имаха зли духове, като казваха: заклевам ви в Исус, когато Павел проповядва! И между тези, които вършиха това, бяха 7 синове на някой си юдеин Скева, главен свещеник. Но веднъж злият дух им отговори: Исус признавам и Павел зная, но вие кои сте? И човекът, в когото беше злият дух, скочи върху тях и като надви и двамата, взе надмощие над тях, така че те избягаха от онази къща голи и ранени. И това стана известно на всички ефески жители, и юдеи, и гърци. И страх обзе всички тях, и името на Господ Исус се възвеличаваше. И мнозина от повярвалите идваха и се изповядваха, и разкриваха делата си. Също и мнозина от тези, които правеха магии, донасяха книгите си и ги изгаряха пред всички, и като пресметнаха цената им, установиха, че беше 50 000 сребърника. Така Господнето учение растеше силно и вземаше надмощие. И като свърши това, Павел, чрез духа, реши да отиде в Йерусалим, след като обиколи Македония и Ахая, като казваше: като постоя там, трябва да видя и Рим. И изпрати в Македония 2 от тези, които му помагаха, Тимотей и Ераст, а той остана за още известно време в Азия. А по онова време се надигна голямо вълнение относно Господния път, защото един златар на име Димитрий, който правеше сребърни храмчета на Артемида и осигуряваше немалко печалба на занаятчиите, като събра и тях и онези, които работеха подобни неща, каза: о мъже, вие знаете, че от тази работа идва нашето богатство. И вие виждате и чувате, че не само в Ефес, но почти в цяла Азия този Павел е убедил и обърнал големи множества, като казва, че не са богове тези, които са направени от ръка. И има опасност не само това наше занятие да изпадне в презрение, но и храмът на великата богиня Артемида да се смята за нищо. И даже да помръкне величието на онази, на която цяла Азия и светът се покланят. Като чуха това, те се изпълниха с гняв и викаха: велика е ефеската Артемида! И безредица обхвана града, и като уловиха македонците Гай и Аристарх, спътници на Павел, единодушно се втурнаха в театъра. А когато Павел искаше да влезе между народа, учениците не го пуснаха. Така и някои от началниците на Азия, понеже му бяха приятели, изпратиха до него да го помолят да не се показва в театъра. И така
Едни викаха едно, а други друго, защото събранието беше разнородно и повечето не знаеха защо се бяха стекли. А някои от народа изкараха Александър да говори, понеже юдеите посочиха него. И Александър помаха с ръка и искаше да даде обяснение пред народа. Но като познаха, че е юдеин, всички едногласно викаха около 2 часа. Велика е Ефеската Артемида! Тогава градският писар, като въдвори тишина между народа, каза: Ефесяни, кой е онзи човек, който не знае, че град Ефес е пазач на храма на великата Артемида и нападналия от Зевс идол? И така, понеже това е неоспоримо, вие трябва да мирувате и да не правите нищо необмислено. Защото сте довели тук тези човеци, които нито са светотатци, нито хулят нашата богиня. И така, ако Димитрий и занаячиите, които са с него, имат спор с някого, съдилищата заседават и има съдийски чиновници. Нека се съдят едни други. Но ако търсите нещо друго, то ще се реши на редовното събрание. Защото има опасност да ни обвинят поради днешното размирие, понеже няма никаква причина за него и колкото за това, ние не можем да оправдаем това сборище. Като каза това, разпусна събранието. Деянията на апостолите, 20 глава. След утихването на размирицата, Павел повика учениците и като им даде наставления, прости се с тях и тръгна да отиде в Македония. И като мина през онези места и насърчи учениците с много думи, дойде в Гърция и престоя там 3 месеца. И понеже юдеите направиха заговор против него, когато щеше да отплава за Сирия, той реши да се върне през Македония. И го придружиха до Азия берянинът Сосипатър, син на Пир, и от солунците Аристарх и Секунд, още и Гай от Дервия и Тимотей, а от Азия Тихик и Трофим. А тези бяха отишли по-напред и ни чакаха в Троада. И ние отплавахме от Филипи след дните на безквасните хлябове, и за 5 дни дойдохме при тях в Троада, където престояхме 7 дни. И в първия ден на седмицата, когато бяхме събрани за разчупването на хляба, Павел беседваше с тях, понеже щеше да отпътува на сутринта, и продължи словото си до полунощ, а имаше много светила в горната стая, където бяхме събрани. Че на име Евтих, което седеше на прозореца, беше заспало дълбоко, и когато Павел беседваше още по-надълго, като потъна в сън, падна долу от 3-я етаж. И го видяха мъртво.
Но Павел слезе и като падна върху него, прегърна го и каза: Не се безпокойте. Защото животът му е в него. След това той се качи горе, разчупи хляба и яде, и приказва пак надълго, до зори, и така тръгна. А момчето доведоха живо и много се утешиха. А ние тръгнахме по-напред за кораба и отплавахме за Асон, откъдето щяхме да приберем Павел, понеже така беше поръчал, като той щеше да отиде пеш. И когато се присъедини към нас в Асон, взехме го и дойдохме в Митилин. И оттам, като отплавахме на следващия ден, дойдохме срещу Хиос, а на другия пристигнахме в Самос. И като престояхме в Трогилия, на следващия ден дойдохме в Милит. Защото Павел беше решил да отмине Ефес, за да не се бави в Азия, понеже бързаше, ако му беше възможно да стигне в Йерусалим за деня на Петдесетницата. А от Милит прати в Ефес да повикат църковните презвитери. И като дойдоха при него, им каза: Вие знаете по какъв начин още от първия ден, когато стъпих в Азия, прекарах цялото време между вас в служене на Господа с пълно смиренномъдрие, с сълзи и сред изпитания, които ме сполетяха от заговорите на юдеите. Как не се въздържах да ви изявя всичко, което е било полезно, и да ви получавам и публично, и по къщите, като проповядвах и на юдеи, и на гърци покаяние спрямо Бога, и вяра спрямо нашия Господ, Исус Христос. И ето сега, заставен духом, отивам в Йерусалим, без да зная какво ще ме сполети там, освен че Святия Дух ми свидетелства във всеки град, като ми казва, че ме очакват окови и скърби. Но не се скъпя за живота си, нито ми се свиди за него. Стига само да завърша пътя си и служението, което приех от Господ Исус. Да проповядвам благовестието на Божията благодат. И сега ето аз зная, че нито един от вас, между които ходих и проповядвах Божието царство, няма вече да види лицето ми. Затова ви свидетелствам в този ден, че аз съм чист от кръвта на всички. Защото не се въздържах да ви изявя цялата Божия воля. Бъдете бдителни за себе си и за цялото стадо, в което Святият Дух ви е поставил епископи. Да пасете църквата на Бога, която Той придоби със собствената си кръв. Аз зная, че след моето заминаване ще навлязат между вас свирепи вълци, които няма да жалят стадото. И от самите вас ще се издигнат човеци, които ще говорят изопачено, за да отвличат учениците след себе си. Затова бдете и помнете, че за 3 години денем и нощем не престанах да получавам със сълзи всеки един от вас. И сега ви препоръчвам на Бога и на Словото на Неговата благодат, което може да ви назидава и да ви даде наследство между всички осветени. Не съм пожелал среброто или златото, или облеклото на никого. Вие сами знаете, че тези мои ръце послужиха за моите нужди и за нуждите на онези, които бяха с мене. Във всичко ви показах, че като се трудите така,
трябва да помагате на немощните и да помните думите на Господ Исус. Как Той е казал, по-блаженно е да дава човек, отколкото да получава. Като изговори това, коленичи и се помоли с всички тях. И всички плакаха много и паднаха на шията на Павел и го целуваха, наскърбени най-вече поради думите, които каза, че няма вече да видят лицето му. И го изпратиха до кораба. Деянията на апостолите, 21 глава. А като се разделихме с тях и отплавахме, дойдохме право в Кос, а на следващия ден в Родос и оттам в Патара. И като намерихме кораб, който заминаваше за Финикия, качихме се на него и отплавахме. А когато Кипър се показа, оставихме го отляво и плавахме към Сирия и слязохме в Тир, защото там корабът щеше да бъде разтоварен. И като издирихме учениците, престояхме там 7 дни. И те чрез духа казваха на Павел да не стъпва в Йерусалим. Когато тези дни изтекоха, тръгнахме и продължихме пътя си. А те всички, с жените и децата си, ни изпратиха извън града, и като коленичихме на брега, се помолихме. И като се простихме един с друг, ние се качихме на кораба, а те се върнаха у дома си. И ние, като отплавахме от Тир, стигнахме в Птоломеида, където поздравихме братята и останахме при тях един ден. А на следващия ден тръгнахме и стигнахме в Цезарея, и влязохме в къщата на благовестителя Филип, който беше един от 7-те дякони, и останахме при него. А той имаше 4 дъщери девици, които пророкуваха. И след като бяхме прекарали там много дни, един пророк на име Агав слезе от Юдея, и като дойде при нас, взе пояса на Павел и си върза краката и ръцете и каза: Ето какво каза Святият Дух. Така юдеите в Йерусалим ще вържат човека, на когото е този пояс, и ще го предадат в ръцете на езичниците. И като чухме това, и ние, и тамошните го молихме да не отива в Йерусалим. Тогава Павел отговори: Какво правите вие, като плачете и съкрушавате сърцето ми? Защото аз съм готов не само да бъда вързан, но и да умра в Йерусалим за името на Господ Исус. И понеже той беше неумолим, ние млъкнахме и казахме: Да бъде Господната воля. И след тези дни се приготвихме за път и отидохме в Йерусалим. С нас дойдоха и някои от учениците в Цезарея и ни заведоха при някой си Мнасон, киприанин, отдавнашен ученик, у когото щяхме да бъдем гости. И като стигнахме в Йерусалим, братята ни приеха с радост. А на следващия ден Павел влезе с нас у Яков, където присъстваха всички презвитери. И като ги поздрави, разказа им едно по едно всичко, което Бог беше извършил между езичниците, чрез неговото служение. А те, като чуха, прославиха Бога. Тогава му казаха: Ти виждаш, брате, колко десетки хиляди повярвали юдей има, и те всички ревностно поддържат закона. А за теб им е говорено, че ти си бил учил всички юдей, които са между езичниците, да отстъпят от Моисеевия закон, като им казваш да не обрязват децата си, нито да държат старите обреди. И така какво да се направи? Сигурно ще се събере тълпа, защото те непременно ще чуят, че си дошъл. Затова направи каквото ти кажем. Между нас има 4 мъже, които имат оброк. Вземи ги и извърши очистването си заедно с тях. И плати за тях, за да обръснат главите си. И така всички ще знаят, че не е истина това, което са слушали за тебе, но че и ти постъпваш порядъчно и пазиш закона. А колкото за повярвалите езичници,
Ние писахме решението си да се пазят от ядене на идоложертвено, кръв, удушени животни, също и от блудство. Тогава Павел взе мъжете и на следващия ден, като свърши очистването си заедно с тях, влезе в храма и обяви кога щяха да се свършат дните, определени за очистването, когато щеше да се принесе приносът за всеки един от тях. И когато седемте дни бяха на свършване, юдеите от Азия, като го видяха в храма, разбуниха целия народ, сложиха ръце на него и викаха: О, израелтяни, помагайте! Това е човекът, който навсякъде учи всички против народа ни, против закона и против това място. А освен това въведе и гърци в храма и оскверни това свято място. Защото преди това бяха видели с него в града ефесянина Трофим и мислеха, че Павел го е въвел в храма. И целият град се развълнува и народът се стече. И като уловиха Павел, извлякоха го вън от храма и веднага се затвориха вратите. И когато щяха да го убият, стигна известие до хилядника на полка, че целият Йерусалим е размирен. И той веднага взе войници и стотници и се завтече долу към тях. А те, като видяха хилядника и войниците, престанаха да бият Павел. Тогава хилядникът се приближи и го хвана, и заповяда да го оковат с две вериги, и разпитваше кой е той и какво е направил. А в навалицата едни викаха едно, а други друго, и понеже не можеше да разбере същността на работата поради шумотевицата, заповяда да го закарат в крепостта. А когато стигна до стъпалата, войниците го вдигнаха и носеха поради насилието на тълпата, защото целият народ вървеше отзад и викаше: Премахни го! И когато щяха да въведат Павел в крепостта, той каза на хилядника: Позволено ли ми е да кажа нещо? А той каза: Знаеш ли гръцки? Не си ли тогава онзи египтянин, който преди известно време размири и изведе в пустинята 4000 мъже убийци? А Павел каза: Аз съм юдеин от Тарски Ликийски, гражданин на този знаменит град, и ти се моля да ми позволиш да поговоря на народа. И като му позволи, Павел застана на стъпалата и помаха с ръка на народа, а като се въдвори голяма тишина, започна да им говори на еврейски. Деянията на апостолите, 22 глава. Братя и бащи, слушайте сега моята защита пред вас. И като чуха, че им говори на еврейски, те пазеха още по-голяма тишина. И той каза: Аз съм юдеин, роден в Тарски Ликийски, а възпитан в този град при краката на Гамалиил. Изучен строго в предадения от бащите ни закон, и бях ревностен за Бога, както сте и всички вие днес. И гонех до смърт последователите на това учение, като връзвах и предавах на затвор и мъже и жени. Както свидетелстваха за мен и първосвещеникът, и всички старейшини, от които бях взел и писма до братята евреи в Дамаск, където отивах да закарам вързани в Йерусалим и онези, които бяха там, за да ги накажат. И когато бях на път и приближих Дамаск, около пладне внезапно блесна от небето голяма светлина около мен. И паднах на земята и чух глас, който ми каза: Савле! Савле, защо ме гониш? А аз отговорих: Кой си ти, Господи? И ми каза: Аз съм Исус Назарянинът, когото ти гониш.
а другарите ми видяха светлината, но не чуха гласа на този, който ми говореше. И казах: какво да направя, Господи? И Господ ми каза: стани, иди в Дамаск и там ще ти се каже за всичко, което ти е определено да направиш. И понеже от блясъка на онази светлина изгубих зрението си, другарите ми ме поведоха за ръка и така влязох в Дамаск. И някой си Анания, човек благочестив по закона, одобрен от всички живеещи там юдеи, дойде при мен и като застана и се наведе над мене, ми каза: брате Савле, прогледни. И аз в същия миг получих зрението си и погледнах към него. А той каза: Бог на бащите ни те е предназначил да познаеш Неговата воля и да видиш праведника, и да чуеш глас от Неговата уста. Защото ще бъдеш свидетел за Него пред всички човеци за това, което си видял и чул. И сега защо се бавиш? Стани! Кръсти се и се уми от греховете си и призови Неговото име. И като се върнах в Йерусалим, когато се молех в храма, се отнесох духом и го видях да ми казва: побързай да излезеш скоро от Йерусалим, защото няма да приемат твоето свидетелство за мен. А аз казах: Господи, те знаят, че аз затварях и биех по синагогите онези, които вярваха в Теб. И когато се проливаше кръвта на Твоя мъченик Стефан, и аз бях там и одобрявах, като пазех дрехите на тези, които го убиваха. Но той ми каза: тръгвай, защото ще те пратя далеч между езичниците. До тази дума го слушаха, а тогава извикаха със силен глас: да се премахне такъв от земята, защото не е достоен да живее. И понеже те викаха, мятаха дрехите си и хвърляха прах във въздуха, хилядникът заповяда да го закарат в крепостта и заръча да го разпитат с бичуване, за да разбере по каква причина викат така против него. И когато го бяха разтегнали с ремъци, Павел каза на стотника, който стоеше там: имате ли право да бичувате един римлянин, и то неосъден? Като чу това, стотникът отиде да извести на хилядника, като каза: какво правиш? Та този човек е римлянин. Тогава хилядникът се приближи и му каза: кажи ми, ти римлянин ли си? А той каза: римлянин. Хилядникът отговори: с много пари съм добил това гражданство. А Павел каза: а аз съм се родил в него. Тогава тези, които щяха да го разпитват, веднага го оставиха, а хилядникът се оплаши, като разбра, че е римлянин, понеже го беше вързал. На сутринта, като искаше да разбере същинската причина, поради която го обвиняваха юдеите, той го развърза, заповяда да се съберат главните свещеници и целият им синедрион, доведе Павел долу и го изправи пред тях. Деянията на апостолите, 23 глава. И Павел насочи поглед към синедриона и каза: братя, до този ден съм живял пред Бога със съвършенно чиста съвест. А първосвещеникът Анания заповяда настоящите до него да го ударят по устата. Тогава Павел му каза: Бог ще удари тебе, стена Варосана. И ти си седнал да ме съдиш по закона, а в нарушение на закона заповядваш да ме ударят. А стоящите наоколо казаха: Божия първосвещеник ли хулиш? И Павел каза: не знаех, братя, че той е първосвещеник, защото е писано:
да не злословиш началника на рода си. А когато Павел позна, че едната част са садукеи, а другите фарисеи, извика в Синедриона: Братя, аз съм фарисей, син на фарисеи. Съдят ме поради надеждата и учението за възкресението на мъртвите. И когато каза това, възникна разпра между фарисеите и садукеите. И събранието се раздели, защото садукеите казват, че няма възкресение, нито ангел, нито дух, а фарисеите признават и двете. И така възникна голяма глъчка. И някои книжници от фарисейската страна станаха и се препираха, като казваха: Никакво зло не намерихме от този човек. И какво да направим, ако му е говорил дух или ангел? И понеже разпрата стана голяма, хилядникът, боейки се да не би да разкъсат Павел, заповяда на войниците да слязат и да го грабнат отсред тях и да го заведат в крепостта. А през следващата нощ Господ застана до него и каза: Дерзай, защото както си свидетелствал за мене в Йерусалим, така трябва да свидетелстваш и в Рим. И като се разсъмна, юдеите направиха заговор, обвързаха се с клетва и казаха, че няма да ядат, нито да пият, докато не убият Павел. Тези, които направиха този заговор, бяха повече от 40 души. Те дойдоха при главните свещеници и старейшините и казаха: Обвързахме се с клетва да не вкусим нищо, докато не убием Павел. А сега вие с Синедриона заявете на хилядника да го доведе долу при вас. Уж че искате да разучите по-точно неговото дело. А ние преди той да наближи сме готови да го убием. Но Павловият сестреник, като ги завари, чу заговора и влезе в крепостта и съобщи на Павел. Тогава Павел повика един от стотниците и му каза: Заведи това момче при хилядника, защото има да му съобщи нещо. И той го взе, заведе го при хилядника и каза: Задържаният Павел ме повика и ме помоли да доведа това момче при тебе, защото имало да ти каже нещо. А хилядникът го взе за ръка и като се оттегли на страна, го попита насаме: Какво има да ми съобщиш? А той каза: Юдеите се наговориха да те помолят да заведеш Павел утре долу в Синедриона, като че ли искат да го разпитат повече по делото. Но ти не дей ги слуша, защото го причакват повече от 40 души от тях, които са се обвързали с клетва, задължавайки се да не ядат, нито да пият, докато не го убият. Те още сега са готови и чакат само да им обещаеш. И така хилядникът остави момчето да си отиде, като му заръча: На никого да не кажеш, че си ми съобщил това. Тогава повика двама от стотниците и им каза: Пригответе 200 пехотинци, 70 конници и 200 копиеносци да заминат за Цезарея в третия час на нощта. Пригответе и добиче, на което да качат Павел и да го отведат в безопасност до управителя Феликс. Той написа и писмо, което имаше следното съдържание: От Клавдий Лисий до негово превъзходителство управителя Феликс. Поздрав! Този човек беше хванат от юдеите, които щяха да го убият. Но аз пристигнах с войниците и го избавих, понеже научих, че бил римлянин. И като поисках да разбера причината, поради която го обвиняваха, заведох го долу в техния синедрион. И намерих, че го обвиняват по въпроси от техния закон. Нямаше обаче никакво обвинение в нещо достойно за смърт или окови. И понеже ми обадиха, че щяло да има заговор против този човек, веднага го изпратих при тебе, като заръчах и на обвинителите му да се изкажат пред тебе против него. Остани със здраве. И така, войниците според дадената им заповед взеха Павел и го заведоха през нощта в Антипатрида. И на сутринта оставиха конниците да отидат с него, а те се върнаха в крепостта. А конниците, като влязоха в Цезарея и връчиха писмото на управителя, представиха му и Павел. А като го прочете, управителят го попита от коя област е и като разбра, че е от Киликия, каза:
каза: «Ще те изслушам, когато дойдат и обвинителите ти». И заповяда да го пазят в преторията на Ирод. Деянията на апостолите, 24 глава. След 5 дни първосвещеникът Анания слезе с някои старейшини и с един ритор на име Тертил, които подадоха до управителя жалба против Павел. И като го повикаха, Тертил почна да го обвинява, като казваше: «Понеже чрез тебе, честити Феликсе, се радваме на голямо спокойствие и понеже чрез твоята предвидливост се поправят злини в този наш народ, то ние с пълна благодарност по всякакъв начин и навсякъде посрещаме това. Но за да не те отекчаваме повече, моля те за снисхождение и да ни изслушаш накратко. Понеже намерихме, че този човек е заразител и размирник между всички юдеи по света, още и водач на назарейската ерес, който се опита и храма да оскверни, но ние го хванахме и поискахме да го съдим по нашия закон. Но хилядникът Лисий дойде и с голямо насилие го изтръгна от ръцете ни и заповяда на обвинителите му да дойдат при теб. А ти като сам го разпиташ, ще можеш да узнаеш от него всичко това, за което го обвиняваме». И юдеите потвърдиха, като казаха, че това е вярно. А когато управителят кимна на Павел да вземе думата, той отговори: «Понеже зная, че от много години ти си бил съдия на този народ, аз на драго сърце говоря в своя защита. Защото можеш да научиш, че преди не повече от 12 дни отидох на поклонение в Ерусалим. И не са ме намирали нито в храма, нито в синагогите, нито в града да се препирам с никого или да размирявам народа. И те не могат да докажат пред тебе това, за което ме обвиняват сега. Но това изповядвам пред тебе, че според учението, което те наричат ерес, така служа на бащиния ни Бог, като вярвам във всичко, което е по закона и е писано в пророците, и се надявам на Бога, че ще има възкресение на праведни и неправедни, което и те сами приемат. Затова и аз се старая да имам винаги непорочна съвест и спрямо Бога и спрямо човеците. А след като изминаха много години, дойдох да донеса на народа си милостини и приноси. А когато ги принасях, те ме намериха в храма очистен, без да има навалица или размирие. Но имаше някои юдеи от Азия, които трябваше да се представят пред теб и да ме обвинят, ако имаха нещо против мен. Или тези сами нека кажат каква неправда са намерили в мене, когато застанах пред Синедриона, освен ако е само в този вик, който нададох, като стоях между тях. Поради учението за възкресението на мъртвите ме съдите днес. А Феликс, като познаваше доста добре това учение, отложи делото, като каза: «Когато слезе хилядникът Лисий, ще разреша делото ви». И заповяда на стотника да пазят Павел, но да му дават известна свобода и да не възпират никого от приятелите му да му прислужва. След няколко дни Феликс дойде с жена си Друзила, която беше юдейка, и прати да повикат Павел, от когото слуша за вярата в Христос Исус. И когато той говореше за правда, за себеобуздание и за идващия съд, Феликс, уплашен, отговори: «За сега си иди, и когато намеря време, ще те повикам». Между това, той се надяваше, че ще получи пари от Павел, затова и по-честичко го викаше и приказваше с него. Но като изминаха 2 години, Феликс бе заместен от Порций Фест, а понеже искаше да спечели благоволението на юдеите, Феликс остави Павел в окови. Деянията на апостолите, 25 глава. А Фест, като зае областта си, след 3 дни отиде от Цезарея в Йерусалим.
Тогава първосвещеникът и юдейските първенци му подадоха жалба против Павел. И като му се молеха, искаха да го склонят против него, да изпратят да го доведат в Йерусалим, като крояха да поставят засада и да го убият на пътя. Фест обаче отговори, че Павел вече се пази под стража в Цезарея и че сам той скоро ще тръгне за там. Затова, каза той, влиятелните между вас нека слязат с мен, и ако има нещо криво в човека, нека го обвинят. И като остана между тях не повече от 8 или 10 дни, той слезе в Цезарея и на следващия ден седна на съдийския стол и заповяда да доведат Павел. И като дойде, юдеите, които бяха слезли от Йерусалим, го наобиколиха и го обвиняваха с много и тежки обвинения, които не можеха да докажат. Но Павел в защитата си казваше: нито против юдейския закон, нито против храма, нито против Цезаря съм извършил някакво престъпление. Но Фест, понеже искаше да спечели благоволението на юдеите, отвърна на Павел: искаш ли да отидеш в Йерусалим и там да се съдиш за това пред мен? А Павел каза: аз стоя пред Цезаровото съдилище, където трябва да бъда съден. На юдеите не съм причинил никаква вреда, както и ти твърде добре знаеш. Защото ако аз съм вредител и съм направил нещо достойно за смърт, не бягам от смърта. Но ако нито едно от нещата, за които ме обвиняват тези, не е вярно, никой не може да ме предаде, за да им угоди. Отнасям се до Цезаря. Тогава Фест, след като поразисква въпроса със съвета, отговори: отнесъл си се до Цезаря, при Цезаря ще отидеш. А като изминаха няколко дни, цар Агрипа и Верникия дойдоха в Цезарея да поздравят Фест. И като се бавиха там доста време, Фест представи делото на Павел пред царя, като каза: има един човек, оставен от Феликс в окови. За него, когато бях в Йерусалим, главните свещеници и юдейските старейшини подадоха жалба пред мен и искаха да го осъдя. Но им отговорих, че римляните нямат обичай да предават някой човек на смърт, преди обвиняемият да е бил поставен лице в лице с обвинителя си и да му е даден случай да говори в своя защита относно обвинението. И така, когато дойдоха тук заедно с мене, на следващия ден незабавно седнах на съдийския стол и заповядах да доведат човека. Но когато обвинителите му застанаха, не го обвиниха в никое от лошите дела, за които аз предполагах, а имаха възражения против него относно техните си вярвания и за някой си Исус, който бил умрял, за когото Павел твърдеше, че е жив. И понеже аз бях в недоумение, как да разследвам такива неща, попитах дали би отишъл в Йерусалим, там да се съди за това. Но понеже Павел пожела да се отнесе до решението на Август, за да се опази за него, заповядах да го пазят, докато го изпратя при Цезаря. Тогава Агрипа каза на Фест: искаше ми се и на мене да чуя този човек. И той каза: утре ще го чуеш. На следващия ден, когато Агрипа и Верникия дойдоха с голям блясък и влязоха в съдебната зала с хилядниците и повидните граждани, Фест заповяда и доведоха Павел. Тогава Фест каза: царю Агрипа и всички, които присъствате с нас, ето човека, за когото целият юдейски народ ми представи жалба и в Йерусалим, и тук, като крещяха, че той не трябва вече да живее. Но аз намерих, че не е направил нищо достойно за смърт, и понеже той сам се отнесе до Август, реших да го изпратя. А за него нямам нищо положително да пиша на господаря си, затова го изведох пред вас и особено пред тебе, царю Агрипа, така че като бъде разследван, да имам какво да пиша. Защото ми се вижда неразумно, като изпращам човек вързан, да не изложа и обвиненията против него.
Деянията на апостолите, 26 глава. Тогава Агрипа каза на Павел: позволява ти се да говориш за себе си. И така Павел протегна ръка и почна да говори в своя защита. Честит се смятам, царю Агрипа, за това, че днес ще се защитя пред теб относно всичко, за което ме обвиняват юдеите. А най-вече, защото си вещ във всички обреди и разисквания между юдеите, за това ти се моля да ме изслушаш с търпение. И така, какъв беше моят живот от младини? Това всички юдеи знаят, понеже прекарах отначало между народа си в Йерусалим. Защото ме познават отначало, ако искаха да засвидетелстват, че според най-строгото учение на нашето вероисповедание живях като фарисей. И сега стоя пред съда, понеже имам надежда в обещанието, което Бог е дал на бащите ни, до изпълнението на което нашите 12 племена се надяват да достигнат, като служат на Бога усърдно, нощем и денем. За тази надежда, царю Агрипа, ме обвиняват юдеите. Защо се смята между вас за нещо невероятно, че Бог възкресява мъртвите? И аз си мислех, че трябва да върша много неща против името на Исус Назарянина, което и върших в Йерусалим, понеже затварях в тъмници мнозина от светиите, като се снабдих с власт от главните свещеници. И за убиването им давах глас против тях. И като ги мъчех много пъти по всички синагоги, стараех се да ги накарам да хулят. И в безмерната си ярост против тях ги гоних даже и по чуждите градове. По която работа, когато пътувах за Дамаск с власт и поръчение от главните свещеници по пладне царю, видях на пътя светлина от небето, която превишаваше слънчевия блясък, и осия мен и тези, които пътуваха с мен. И като паднахме всички на земята, чух глас, който ми казваше на еврейски: Савле, Савле, защо ме гониш? Трудно ти е да риташ срещу устен. И аз казах: кой си ти, Господи? А Господ каза: аз съм Исус, когато ти гониш. Но стани и се изправи на краката си, понеже за това ти се явих. Да те назнача служител и свидетел на това, че си ме видял, и на онова, което ще ти открия. Като те избавям от юдейския народ и от езичниците, между които те пращам, да им отвориш очите, за да се обърнат от тъмнината към светлината и от властта на Сатана към Бога, и да приемат прощение на греховете си и наследство между осветените чрез вяра в мене. Затова, царю Агрипа, не бях непокорен на небесното видение, но проповядвах първо на юдеите в Дамаск, в Йерусалим и в цялата юдейска земя, а после и на езичниците, да се покаят и да се обръщат към Бога, като вършат дела, които съответстват на покаянието им. По тази причина юдеите ме хванаха в храма и се опитаха да ме убият. Но с помощта, която получих от Бога, стоя до този ден и свидетелствам, пред скромен и пред високопоставен, без да говоря нищо друго, освен това, което пророците и Моисей са говорили, че ще бъде. А именно, че Христос трябваше да пострада и че Той, като възкръсне пръв от мъртвите, щеше да проповядва светлина и на юдейския народ, и на езичниците. Когато той така се защитаваше, Фест извика със силен глас: полудял си, Павле, голямата ти ученост те докарва до лудост. А Павел каза: не съм полудял, честити Фесте, но говоря думи на истина и здрав разум. Защото и царят, на когото говоря дразновенно, знае за това, понеже съм убеден, че нищо от това не е скрито от него, защото то не е станало в някой ъгъл. It was not done in a corner.
Царю Агрипа, вярваш ли на пророците? Зная, че вярваш. А Агрипа каза на Павел: още малко и ще ме убедиш да стана християнин. А Павел каза: бих се молил на Бога, така че било с малко, било с много, не само ти, но и всички, които ме слушат днес, да станат такива, какъвто съм аз, но без тези окови. Тогава царят стана с управителя и верникия и седящите с тях, и като се оттеглиха на страна, говореха помежду си и казваха: този човек не върши нищо достойно за смърт или окови. А Агрипа каза на Фест: този човек можеше да бъде освободен, ако не беше се отнесъл до Цезаря. Деянията на апостолите, 27 глава. И когато беше решено да отплаваме за Италия, предадоха Павел и няколко други затворници на един стотник на име Юлии от Августовия полк. И като се качихме на един адрамитски кораб, който щеше да отплава за местата покрай брега на Азия, тръгнахме. И с нас беше Аристарх, македонец от Солун. На другия ден стигнахме в Сидон. И Юлий се отнасяше човеколюбиво към Павел и му позволи да отиде при приятелите си, за да се погрижат за него. И оттам, като станахме, плавахме на завет под Кипър, понеже ветровете бяха насрещни. И като преплавахме Киликийско и Памфилийско море, стигнахме в ликийския град Мира. Там стотникът намери един александрийски кораб, който плаваше за Италия, и ни качи в него. И след като бяхме плавали бавно много дни и едва стигнахме к Нит, понеже вятърът не ни позволяваше да влезем там, плавахме на завет под Крит срещу нос Салмон. И като преминахме и него с мъка, стигнахме на едно място, което се казва Добри пристанища, близо до което беше град Ласей. Но след като беше минало много време и плаването вече беше опасно, защото и постът беше минал, Павел ги съветваше, като им казваше: господа, виждам, че плаването ще бъде придружено с повреда и големи щети, не само на товара и на кораба, но и на живота ни. Но стотникът се доверяваше повече на кормчията и на стопанина на кораба, отколкото на думите на Павел. И понеже пристанището не беше удобно за презимуване, повечето изказаха мнение да отпътуват, ако би било възможно, до Феникс, критско пристанище, което гледа на югозапад и северозапад, и там да презимуват. И когато подухна южен вятър, като мислеха, че са постигнали целта си, те вдигнаха котвата и плаваха близо покрай Крит. Но малко след това, от острова се спусна бурен вятър, наречен Евраквилон. И когато корабът бе настигнат от вятъра и поради него не можеше да устои, оставихме се на вълните да ни носят. И като минахме на завет под едно островче, наречено Клавдий, с мъка успяхме да запазим лодката. И когато я извадиха, употребяваха всякакви средства и препасваха кораба отдолу. И като се бояха да не бъдат тласнати върху Сиртис, свалиха платната и се носеха така. И понеже бяхме в голяма беда поради бурята, на следващия ден започнаха да изхвърлят товара. И на третия ден те, със собствените си ръце, изхвърлиха корабното оборудване. И понеже в продължение на много дни не се виждаше нито слънце, нито звезди и силната буря напираше, то изчезна вече всяка надежда да бъдем спасени. А след дълго гладуване, Павел застана между тях и каза: господа, трябваше да ме слушате да не вдигаме котва от Крит, за да не ни постигнат тези повреди и щети. Но и сега ви съветвам да сте бодри, защото нито една душа от вас няма да се изгуби, а само корабът. Защото ангел от Бога, на когото аз принадлежа и на когото служа, застана до мене тази нощ и каза: не бой се, Павле. Ти трябва да застанеш пред Цезаря. И ето, Бог ти подари всички, които плават с тебе. Затова, господа, бъдете бодри, защото вярвам в Бога,
че ще бъде така, както ми беше казано. Но ние трябва да бъдем изхвърлени на някой остров. А когато настана 14-та нощ и ние бяхме тласкани насам-натам по Адриатическо море, около полунощ, моряците усетиха, че се приближават до някаква суша. И като измериха дълбочината, намериха, че е 20 растега. И като отидоха малко по-нататък, пак измериха и намериха, че е 15 растега. Затова, като се бояха да не бъдат изхвърлени на каменисти места, спуснаха 4 котви от задната част и чакаха да съмне. И понеже моряците възнамеряваха да избягат от кораба и бяха свалили ладията в морето под предлог, че щели да пуснат котви от към носа, Павел каза на стотника и на войниците: «Ако тези не останат в кораба, вие не можете да се избавите». Тогава войниците отрязаха въжетата на ладията и я оставиха да се носи в морето. А на съмване Павел канеше всички да похапнат, като казваше: «Днес е 14-тият ден, откакто чакате и стоите гладни, без да сте вкусили нищо. Затова ви моля да похапнете, защото това ще спомогне за вашето избавление, понеже на никого от вас нито косъм от главата няма да падне». И като каза това, взе хляб, благодари на Бога пред всички и разчупи и започна да яде. От това всички се ободриха и ядоха и те. А в кораба бяхме всичко 276 души. След като се нахраниха, започнаха да облегчават кораба, като изхвърляха житото в морето. И когато се разсъмна, те не познаха земята, обаче забелязаха един залив с песъчлив бряг, в който се решиха да тласнат кораба, ако е възможно. И като откачиха котвите, оставиха ги в морето, развързаха също и въжетата на кормилата, издигнаха малкото платно по посока на вятъра и се отправиха към брега. Но попаднаха на едно място, където морето биеше от две страни, и там корабът заседна. Предницата се заби и не мърдаше, а задницата взе да се разглобява от напора на вълните. И войниците се наговориха да се избият задържаните, да не би да изплува някой и да избяга. Но стотникът, като искаше да избави Павел, ги възпря от това намерение и заповяда да скочат в морето първо онези, които знаеха да плуват, и да излязат на сухо, а останалите да се спасяват, кой на дъски, кой пък на нещо от кораба. И така стана, че всички излязоха на сушата. Деянията на апостолите, 28 глава. И когато се спасихме, научихме, че островът се наричаше Малта, а местните жители показаха към нас необикновено човеколюбие, защото приеха всички нас и понеже валеше дъжд и беше студено, накладоха огън. И когато Павел натрупа един куп храсти и ги сложи на огъня, една отровна змия излезе поради топлината и се впи в ръката му. А туземците, които видяха как змията висеше на ръката му, си говореха: «Без съмнение този човек е убиец, затова ако и да се е избавил от морето, пак божественото правосъдие не го оставя да живее». Но той тръсна змията в огъня и не почувства никакво зло, а те очакваха, че ще отече или внезапно ще падне мъртъв. Но като чакаха много време и виждаха, че не му се случва нищо лошо, промениха мнението си и казваха, че е Бог. А около това място се намираха именията на първенеца на острова, чието име беше Поплий, който ни прие и гощава приятелски 3 дни. И случи се Поплиевият баща да лежи болен от треска и дизентерия. А Павел влезе при него и като се помоли, положи ръце на него и го изцели.
Като стана това, и другите от острова, които имаха болести, идваха и се изцеляваха, като ни оказваха много почести и когато тръгнахме, сложиха в кораба необходимото за нуждите ни. И така, след 3 месеца отплавахме с един александрийски кораб, който беше призимувал на острова и който имаше за знак близнаците. И като стигнахме в Сиракуза, престояхме там 3 дни. А оттам, като лъкатушехме срещу вятъра, стигнахме в Ригия. И след един ден, като повя южният вятър, на втория ден дойдохме в Потиоли, където намерихме братя, които ни замолиха да останем от тях 7 дни. Така дойдохме в Рим, откъдето братята, като чули за нас, бяха дошли до Апиевото тържище и до 3-те кръчми, за да ни посрещнат. И Павел, като ги видя, благодари на Бога и се ободри. А когато влязохме в Рим, стотникът предаде задържаните на началника на стражата, а на Павел бе позволено да живее отделно с войника, който го пазеше. И след 3 дни той свика по-първите от юдеите и като се събраха, им каза: братя, без аз да съм направил нещо против народа ни или против бащините обичаи, пак от Йерусалим ме предадоха вързан в ръцете на римляните, които като ме разпитаха, щяха да ме пуснат, защото в мене нямаше нищо заслужаващо за смърт. Но понеже юдеите се противопоставиха на това, принудих се да се отнеса до Цезаря, а не че имах да обвиня в нещо народа си. По тази причина ви повиках, за да ви видя и да поговоря с вас, защото заради това, на което Израел се надява, съм вързан с тази верига. А те му казаха: нито ние сме получавали писма от Юдея за тебе, нито е идвал някой от братята да ни извести или да ни каже нещо лошо за тебе. Но желаем да чуем от тебе какво мислиш, защото ни е известно, че навсякъде говорят против това учение. И като му определиха ден, мнозина от тях дойдоха при него там, където живееше, и от сутринта до вечерта той им излагаше с доказателства Божието царство и ги уверяваше за Исус и от Мойсеевия закон и от пророците. И едни повярваха на това, което говореше, а други не вярваха. И те, понеже не бяха съгласни помежду си, се разотидоха, като Павел им каза една дума. Добре е говорил Святия Дух чрез пророк Исаия на бащите ви, когато е казал: иди кажи на този народ. С уши ще чуете, но никак няма да разберете. И с очи ще гледате, но никак няма да прозрете. Защото затлъстя сърцето на този народ, и ушите им натегнаха, и очите си затвориха, да не би да видят с очите си и да разберат със сърцето си и да се обърнат, за да ги изцеля. Затова да знаете, че това Божие спасение бе изпратено на езичниците. И те ще го слушат. И като каза това, юдеите си отидоха с големи спорове помежду си. А Павел пребиваваше цели 2 години в отделна къща под наем, където приемаше всички, които отиваха при него, като проповядваше Божието царство. И с пълно дразновение получаваше за Господ Исус Христос, без някой да му забранява.
Доктор! Go in peace. Grace and peace to you, Captain.